операцията в старозагорското село Загоре предпочита силажната царевица на косат семанс. Сега не сме постигнали такива резултати с такава царевица без поливка и виждате резултати. Тя е порядъка на 3 метра и половина височина. Състоянието на кученето също е перфектно в момента. В момента на жътвата царевицата е в фаза млечно-восъчна зрялост. Точният момент, в който трябва да се силажира. Очаквам около 5 тона декар минимум да пусне. Но то ще покаже, когато е такова, но спрямо това, което го виждаме, вярвам, че няма да е по-малко от 5 тона на декар. Ако беше паднало преди една седмица, тук както падна в съседното село 15-20 метра дъжд, щяхме да бъдем още много по-добре от това, което е. Кооперацията в село Загоре работи с косат семанс от 5 години и продължава да се е до ЦС. Тя е с дълъг период на вегетация. Колко време е минало, продължава да бъде още в млечна восъчна зрялост, докато другите бързо озряват. И за мен е, може би, една от най-перфектните царевици за силаж. Тя може и за зърно, но за основно за силаж. И ако това нещо го полеем, ако бяхме го полели поне един път, ще да бъде поне с още 30% повече. Да имаме продукция с 30% по-висока продукция. 5 години работим. Тая година постигнахме, може би, най-добрите резултати с тях. Ние имаме и друга царевица, втора култура, също на косат семанс, която е пък използвана с къса вегетация. Също ще използваме и за силажирането и не. Царевицата на косат семанс стои дълго време във восъчна зрялост. Устоява на неблагоприятните климатични условия. Може би от 20 дена и повече не е капало капка дъжд в момента. Значи пак продължава да бъде в това състояние. Сега мога да видя други царевици, където в момента вече са пожълтели, изсъхнали, озрели. А тази си поддържа самата млечна восъчна зрялост и дълъг период може да се закъснява, нали, когато почне се лъжиране. Може да кажа, че е устойчива на... Устойчива на тежки метеорологични условия, особено на суш. Ето земята е напукана в момента, но успява да задържи своите зелени свойства, ето както нормално. Първоначално имахме затруднения с идбата, после с равномерното поникване, тъй като непривично за района на пролет беше доста суха пролет, което попречи на равномерното и дружно поникване на всички пролетни посеви. Климата беше, както казах, много нетипичен, съответно и стресиращ за растенията. Въпреки това виждаме, че Дул 610 успя да устои на тези температурни амплитуди и стресови ситуации и до последно да запази своя стейгрин ефект, което подпомага продължителния период на вегетация, съответно и удължава срока на силажиране, което подпомага всяко едно стопанство, за да си организира самото прибиране. Много други случаи, голяма част от хибридите, които са на пазара при тези климатични условия и стресове, които се подлагат, оказват влияние както в хабитуса на растенията, така съответно после и в добива. Виждаме, че до 610, освен че фермерите могат да постигнат един много високопродуктивен и качествен силаж, в тежки условия той успява да се развие добре и да даде един много добър добив, дори и на неполивни площи. За по-бърза ферментация и запазване на силажа използват иноколанти. След 30-35 дни отварят ямата и храната за животните е готова. Кооперацията отглеждат 110 дойни крави и почти двойно подрастващи телета за огояване. Очакванията на председателя са тази година млеконадоят да се увеличи средно с около 40%.